Аз просто го сметнах, че е 154, защото знам, че на BSRED е 140. Къста наникам докато пия, защото ми приятна песенчиката. И тъй като ста наникам прътам, макар аз се концентрирам малко. Аз тук последните дни не знам какво ми става, ама имам по-добре се отправям на Джакс по някаква причина. Другото, знаеш ли какво научих за джатовете? Колкото по-бързо такова един мап, толкова по-малко стамина ти трябва да изразходваш. Нека е малко да се оправя настройките с така. И след това... Не, преди това... Нали, служа за един спор между мен и Гоша, като казах, че аз съм повече стамина и колко джатване. Нали, той ме пуска в капа и ми шматирал е много макет и ми вика, айде снайпер. И аз бях супер конфидент, че ще го дама. И го питам, сериозно ли искаш? Той е някакво, I don't care, искам да го дам. Го питам сериозно, ние питам те сериозно ли искаш? Той ми казва, шо? И като го направих, му вика, май да лапаш 50. И му викам, нали искаш, ще има на резултата? Айде заповядай, good luck sniping. И после като го направих, ми вика, един месец ще мога, ако се потрудя. После вика, честно нямам много мотивация напоследък, защото was the point of the grand scheme of things. И аз му викам, не знам, ама ти искаш да го снайпна. И след това му снайпнах и резултата на тренщиния и вика, I can PB tomorrow. Му викам, батя, това го каза за имаш мотирал, поне направи едно от вече. Тото, нали, казва, минава ги, ма не го прави. Аз самия казах, че ще се взема да ги мина и го направих. Аз даже не съм играл толкова с фриквентно между другото. Просто си играх като всеки нормален човек. Нали, някакво дела, чув те просто играе. И също actually... Имам... да направи паралелно университет през 23-та. Турнир да направи един резултат. И днеска успях да ферна седми шулгейзър с 1.2. Това е резултата в днешния материал, който споменах. Къснах на лоша граничка номер. Тук е 0.5 на даша нататък. Тук не се играеше в преди път. Тук е 1.1. Има и всичко тук. И тук е 22. Аз не отворно на добива месеца. Да, 2022 е. Даже началото на 2022 да е. Я също бях намерен. Друго мога да е съвсем. Не се занимава. Иначе, че някакво други връхът това. Имаме други скриншоти на лаптопа, но не си ги написал. Тут имаме някакви други резултати. Атомикът в насайник сервера и все още не пишем.
Let's go, имаме recommended, докато че 8 звезди. На 7-7-20. Между другото, искам да ти кажа, това мап е леко безплатен. Но съвсем леко. Аз на горния гъв днеска са пробвах. Имах 98 през целия мап, накрая паднах 94 и го купнах. Аз направих 99 малко се предсеках, не се лезна, просто трябваше да спомня това. Чай, вот топ път на 22 месеца съм. Ето, точно не го е цъкал на никой мапа. Аз го църквах сега, но... О, да. Не съм показал и добър резултат. Дето съм го показал на T2, но на тебе мисля, че не съм. Или го бях направил на скоро. Колко хантик имам аз? Незвитото е... Имам 95% почти. И сега ще покажа какво стана. Той го играх докато още бях в турнир. Това на класиком съм играл. И е от лаптоп между другото. А чё ли? Я да го помня. Макар че няма гаранция, че ще успя, ама... Върта трае. Арабс днес не забавят скорост, да. Това е проблема, тъпа си проблема. Мен повече ми досажда да играят тъпалите, колкото нещо друго. Каква е лесната част? Сега виж така цената част, какво е. Лично не знам какво съм правил тогава, ама не знам какви стероиди съм приемал. Бати, аз legitimately се чупестувал от цялата изненада, която трябва да направя чудо. Патърните ми изгледат трудни, ама аз нямам ръце да бъдат. Не са трудни, но са изключително тенс. Което ми харесва на него. Но не нищо да съм играл на супер. Играл съм на някакъв стандарт. Трябва да го пусам бомба. Точно заиграх с това мисля. Да. И много FC напускам. Да.
Той цял пакет между другото. Бая мапа видно. Днеска се пробвах на Welcomes, подобрих резултата на много повече. Загрях с Image материал 0.95 с Luminal данката.